Работа с задачи в Microsoft Outlook 2010. Прозореца с задачи или Tasks се отваря чрез Navigation Bar долу в ляво, бутона Tasks, и обичайно в този прозорец е списък с всички въведени задачи. Задачите като цяло представляват дейности, подобни на календарни записи, но не с толкова строго определение във времето, и дейности, които се изпълняват по-дълго на отделни етапи, което също може да се фиксира в самата задача. Например, една задача е поддръжка на корпоративен сайт на фирмата, или задача може да бъде следене, преглед или други дейности, свързани с автомобилния парк на фирмата. Нека да създадем една задача. Бутона New Task отваря прозорец за създаване на нова задача и задачата ще бъде преглед на колата, да речем на служебния автомобил. Обичайно можем да зададем някаква начална дата, стартова дата, и можем да зададем крайна дата. В случая важна е крайната дата. Ако прегледа на автомобила трябва да стане, например, до 2 септември, маркираме 2 септември, с което задаваме краен срок на тази задача. Съответно, чрез бутона Priority, приоритет, може да зададем висок приоритет, тъй като може да отнесем глоба при липса на преглед, и с Save and Close добавихме задачата. Това е задачата в списъка и тя се появява респективно във всички от останали списъци. Например, в почтата, в дясно бара, който е свързан с To-Do List, ето имаме преглед на колата. Също така в календара, когато отидем в седмицата на съответната задача и включим Daily Tasks, ето съответната задача се появява. Всяка една задача може да се редактира, кликвайки два пъти върху нея. Можем да променим някои от характеристиките ѝ или да се зададе до какъв процент е изпълнена дейността. Нека да добавим нова задача, която да бъде с период, нека да бъде 23 септември. Това е подготовка материали за корпоративен сайт. При подаването на задачата, както се вижда, приоритетът е нормален. Има и едно поле с процент на завършеност на действието. По всяко време можем, отваряйки задачата, да задаваме като прогрес каква част от задачата сме свършили. Например, при започването си подготвяме част от материалите и задаваме, че 25% от задачата е изпълнена. По този начин можем да следим изпълнението на съответната задача. И от списъка от задачи можем автоматично да приключим самата задача с кликване върху бутона на ето това знаменце. Например, когато изпълним прегледа на колата за задачата, просто кликваме върху знаменцето и задачата изчезва от списъка, т.е. отива в другия списък, където са приключените задачи. Трябва да внимаваме, за да не натиснем случайно този бутон. Разбира се, в задачите, както и в календарните записи, имаме възможност да добавяме коментари, текстове, прикачени файлове. Имаме възможност да ги редактираме и те обичайно излизат на повечето прозорци, независимо къде работим.